25 май, още няма 5 часа, по пижама четем нещо много старо. Речник на литературните термини, Народна просвета, 1963. И на днешния ден какво по-интересно от българското възраждане? Епоха в развитието на българския народ през турско робство, характеризираща се с постепенно нарастваща борба за национално освобождаване, духовно освобождаване и политическа независимост във връзка с обществено-икономически процеси. Възраждането започва през втората половина на 18 век и завършва с освобождаването през 1878. През тази епоха се заражда новата българска литература като отражение на народните стремежи и борби, поради което се нарича възрожденска литература. В развитието се очертават два периода. Първият от 1762, когато излиза книгата на Паисий «История славянобългарска» до Кримската война 1853 и втория период от Кримската война до 1878 година. Тези периоди са в тясна връзка с обществено-икономическите условия на времето. Началният момент на първия период се характеризира с усилията за национално осъзнаване и борба срещу родоотстъпничеството. Основният призив е: ти, българине, не плащай се, не прелщай се, знай свой род и език и учи се по своему езику. Първата литературна творба на Възрождението, История славянобългарска, е забележителна за времето си. Тя е израз на настъпилата промяна в съзнанието на народа. Авторът я разнася из страната